Главният прокурор увери Марио Миланов, че следи лично разследването от самото начало и се е запознал с действията, които до този момент се извършват от страна на полицията в Дупница и прокуратурата в Кюстендил. Казах, че всичко, което е на община, ще бъде направено, за да намери Янек. Този страх, който цари в Дупница, трябва да бъде спрян. Следите на 43-годишният Янек се губят в нощта на 31 юли. За последно той е бил видян да се качва в автомобила на бивш гард на братя Галеви, с когото имали стара вражда. По искане на разследващите, язовир Дяково беше щателно претърсен два пъти. Работи се по всички версии, сред които и отвличане. Искам да кажа за притесненията си, че вече почти месец се изминава без нищо за Янек. Това, което се случва в студиото, се случва на всички нас, на всички граждани. Абсолютно недопустимо е някакви потребки, страхливци, да тормозят хората в града. Издирването продължава. Случаят е взет на специален надзор от Апелативна прокуратура София и от Върховната касационна прокуратура.